Професор, моите колеги Ригобент, Веско, Яша. Додиес мажор туш. Айде бе, момчета, спите ли бе? След това да се приготвят пасторите, разбира се, фирмаджиите. Питайте вашите счетоводителки, счетоводители, колко пари имате за парса тук. Спокойно, Ригобент взима и в евро. Яша Буре! За бедурията специално и за неговите приятели! Вот и келена трава, ай-ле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 -
Hadi buradaki son, son minor. Yalnız bir canlı ol. Okey, hadi re minor, tuga re minor. İdigam yalnız bir canlı ipan zavi. Zavi Törente, zavasko i zasvişki madrejki, razbiru se. I oşte bir canlı ipan zavi. Od baba Ani, za Dančo. Zavasko, za cijata kompanija. Ate chila baba Fernando, sani de chelena, di sani de chelena. Yasha yasha yasha, hi me pane ki Fernando, di sani de chelena, di sani de chelena. Още специални поздрави от Наско за всички абитури. А така бъде! Аки на вам! Аки на вам! Аки на вам! Sare jane, sare jane, uchichi na baba, uchichi na baba. Ось ще стане приятел. От моя колега много специално за абитуриента. Хайде, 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 ось! I did a little, I did a little, yes, I shut down, and he goes down, it's not me down, but I'll see down. I did it. Opa Vitorenta, много специално и от Данчо, специално за компанията. И денено, звънът ми човено, и тът ме ковашне, пусто не парчета. И денено, звънът ми човено, и тът ме ковашне, пусто не парчета. Дай да видя ръцете до всички, съм че всеки зарядил парички. Сискам само лета да изита, и шовете пак са скита. И тега, колеги, съм Доминор. Доминор. Пускам са милите.
Самата на шофа, да си не намам. То и тебедо, самотни човедо, и тот некога ще пускаме парчета. То и тебедо, самотни човедо, и тот некога ще пускаме парчета. Дай да видя ръцете на всички, за вчесте ги заредим парички. Пускам сами улета да изита, Риковенц, ра-та-та-та-ди-на-дан, дай-на-ра-та-ди-на-дан. О, Яша, Яша, хайде! Благодарим, благодарим, приятели! Разбира се, тази вечерната изненада.